Ударили се. Ще ходим на пясък утре? Ходили. Обичаш ли ме? Да ти купи ли още един камион? Има. Искаш ли? Иска Дина. Какво? Няма Дина. Джиня ли искаш? Няма Дина, Нин. Има. Няма. Ние купихме с тати. Има бе, мамо. Искаш ли? Няма. Не на масата, бей. Петичка, преди. Много съм мъртва. Мръсна ли си? Много съм мъртва. Колко много си мръсна? Много, ама. Толкова ли? Много съм мъртва. Мама, дай ги твои бигавки. Мама, не снимай. Мама, не снимай. Какво? Няма да снимай. Защо да не снимам? Няма да снимай.